Здравейте, прекрасни приятели! Днес ще ви покажа една жилетка, която плетох за една моя приятелка. Разкошна е. Нека да я видиме. Виждам, че цвета не е както на камерата се вижда, на видеото. Но не мога да променя нищо. Може би от светлината или от камерата, нямам представа, но цвета е тук е с изкрящи хубави цветове. Докато на видеото много различно се вижда, но не мога да променя ситуацията, съжалявам. И сега да ви покажа. Моята приятелка Рени пожела да изплета дълга жилетка, по-свободничка, естествено на мен ми е доста широка. Дългичка пожела, с якичка пожела. Още не съм сложила копчета, понеже тя пожела да има и няколко копчета. Ръкавите, дължината. Всичко се получи перфектно. Надявам се и на нея много да й харесва и с много здраве да си я носи. Рени, идва и да си я взимаш, мила. С разкошна яка. Надявам се и вие харесахте жилетката. Пишете, приятели, ще се радвам да чета вашите отзиви и до нови срещи!